Това не е особено положителна равносметка. Оказва се, че поне 75% от заболяванията са в резултат на стресови ситуации. Това отчитат медиците. Въпреки всичко, напрежението е нещо, на което не обръщаме сериозно внимание почти никога. Така е, но кой е най-универсалният начин да се преборим с него, разказва звездният ни репортер тази седмица Пейо Филипов. Тази зала в момента е празна, тук обаче идват много хора, които са открили един от най-новите методи за борба с стреса, а и с много различни болести. Какъв е той, ще разберете днес в Звезден репортер с мен Пейо. Често ви се случва да стоите в една стая с много хора и всички да се смеете до сълзи? Ако отговорът е не, може би крайно време е да посетите курс по смехотерапия. Курс, където единственото нещо, което правят членовете, е да се смеят докато издържат. У природы есть три универсальных инструмента. Природата има три универсални инструмента. Секс, слезы и смех. Слезы и смях. Мы используем смех до слез. Ние използваме смях до сълзи. Организаторите обясниха, че техни поддръжници са адвокати, бизнесмени и други хора с сериозни професии, които се опитват да се отърсят от натрупаното през деня напрежение. Не вярвах, че може нещо да се случи, но в интерес на истината чудото стана. Какви са резултатите при вас? Значи аз имам и астигматизъм, и късогледство, и след курса, 5-дневния курс смехотерапия, астигматизма на едното ми око изчезна. Дали самият смях помага или това, че пациента вярва в лечебната му сила, няма толкова голямо значение. Важното е, че резултати действително има. Ще видиш това стрите. И сега, вдиши из коренчето.